Хари приятели, благодарение на Шила Прабхупада на нашите духовни учители, можем да слушаме за явленията на Рада и Кришна. Гората Вриндавана е вечна, духовна, сияйна, изпълнена с блаженство и недостъпна за трите материални проявления. Глупако, отвърни погледа си от този грешен свят. О, свят предан, съзерцавай тази прекрасна форма на Вриндавана. О, Вриндавана, сега ще ти подам тялото, ума и сетивата си. Цената е чистата преданост към лотосовите нозе на Бог Кришна, любимия на Шримати Радарани, описана в Ведите. Ще платиш и тази цена. И така, нека да си припомним предишната история за детството на Нараяна Бхата Госвами, който се ражда в семейство в Южна Индия и като малък, още на 5 годинки, божеството, семейното им божество му казва, че той е Нарада Муни и трябва да тръгне веднага за Вриндавана. И убивайки се в Каши, той получава образование и на 12 години отива в Вриндавана и вижда своето божество Кама Гопал, което слиза от алтара и слага ръка на рамото му, усмихвайки се щастливо. И така, Кришнадас Брамачари и Нараяна Бхата станали много близки. По-късно Нараяна Бхата получил посвещение от Кришнадас Брамачари. Двамата ходили из Вриндавана и Кришнадас помагал да се открият загубените места на забавленията на Кришна. Често пъти те се отбивали в Учгаун, това е селото на Лалита Саки, близо до Варшана. Варшана е домът на Шримати Радарани. Така двамата се установили и живеели много години в това село. Те продължавали да търсят и откриват забравените места на забавленията на Кришна. Един ден, докато се скитали, Нараяна Бхата открил божеството на Шриджи, Шримати Радарани, изначално инсталирано от Враджанаба, внук на Кришна, преди 5000 години. Това божество е обожавано и до ден днешен в Шриджи Мандир в Варшана. Близо до Варшана има паметна плоча, описваща мястото, където е намерено божеството. Това е много известно божество. Веднъж Бог Баларам се появил в съня на Нараяна Бхата Госвами и му казал: Скъпи Нараяна Бхата Госвами, недалеч от тук се намира мое голямо божество, изваяно от бял мрамор, като бял облак през есенния сезон. То е скрито в търнливи храсти. В миналото пожарите скривали божествата, за да ги предпазят от нападение на завоевателите. Бог Баларам казал, че на върха на главата на божеството има красиво божество на Ананта Шеш. Наблизо също така се намира божеството на Ревати, съпругата на Бог Баларам. Моля те, спаси тези божества и ги събуди. Нараяна Бхата се събудил и си казал: Какъв удивителен сън! Но аз съм толкова малък садо, как мога да изкопая такова голямо божество? Изведнъж той чул Акаш Вани, глас от небето: Не се притеснявай, ти ще намериш божеството много близо до твоето жилище, само на 7 лакъти дълбочина. Изпълнен с божествено вдъхновение, той започнал да копае и скоро извадил божеството. Той установил обожението на това божество, което продължава и до ден днешен. Нараяна Бхата станал много известен и много хора искали да имат неговото общуване. Но той оставал много смирен. Той предпочитал да живее в уединение и не искал да го притесняват тълпи от хора. Но имало една личност, на която той не можел да откаже да има неговото общуване. Това бил императорът на Индия Акбар. Той бил мюсюлманин, но сенял и другите духовни традиции. Акбар бил много либерален. Когато императорът чул за славата на Нараяна Бхата, той изпратил процесия до Вриндавана, за да го доведат в Дели. Императорът искал да зададе духовни въпроси. Процесията съставлявала хиляди войници, конница и слонове. Земята се тресяла от стъпките им и когато наближили колибата на Нараяна Бхата, той не можел да каже не. Нараяна Бхата Госвами разбрал, че има по-виш план. Той трябвало да се почини
и седна в голям златен паланкин, качен върху слон, заобиколен от войници и множество хора, които го придружавали през целия път. Пътуването отнело няколко дена. Император Акбар бил много вдъхновен, предвкусвайки очакваната среща с свят човек Саду. В деня на пристигането на Нараяна Бата, Акбар обявил национален празник. Никой не трябвало да работи. Вижте колко либерален е бил той, въпреки че бил мюсюлманин. Императорът уредил хиляди хора да посрещнат Нараяна Бата. А той си мислил, защо тия хора се суетят? По-добре да направят нещо за Кришна. Било изключително зрелище. Голям слон, голям златен паланкин и в него един мъничък Саду просто седял и повтарял Хари Кришна на своята броеница. Всички стигнали до двореца, след което спуснали Нараяна Бата от слона и го внесли на паланкина в двореца. Император Акбар слязъл от трона си и се проснал в нозете на Саду. Короната на императора паднала на земята. След като се изправил, Акбар добрял длани и казал: «Ако искаш да изпълня някое твое желание, просто ми заповядай. Заповядай ми и аз ще изпълня всяко твое желание. Всичко, с което разполагам в царството, е твое». Нараяна Бата Госвами просто повтарял Хари Кришна на броницата си и изпитвал висше трансцендентално блаженство, възхвалявайки Кришна. Той се оглеждал и виждал около себе си съндъци с злато, перли и други скъпоценности. Тогава той казал на императора с абсолютна непривързаност много известни слова: «Императоре, аз нямам дори семенце желание в моето сърце да получа богатство или други материални вещи, които среща погледа ми. Аз съм щастлив просто да повтарям сладките святи имена на Шри Кришна». Акбар си казал: «Вау!» Той бил много впечатлен. След това императорът се обърнал към първия си министър. «Сударамала, аз искам да построя голям храм на Нараяна Бата Госвами на това място, където живее той, и нека той да избере кой от неговите богове да сложи в храма». За този случай говорят историческите хроники, описващи живота на Акбар. Веднъж една небесна апсара се родила във Вриндавана по времето на Нараяна Бата Госвами. В общуване с враджабасите тя станала много смирена, пречистила се и се срамувала даже от предишния си живот на райските планети. Когато пораснала, един ден тя отишла в ашрама на Нараяна Бата и го помолила: «Баба, моля те, дай ми мантра, която да ме освободи от материалното съществуване, и аз ти обещавам, че всички мои потомци ще станат твои ученици и всеки ден ще ти предлагат мляко, плодове и други лакомства». Нараяна Бата й дал посвещение. След няколко години тя дошла да го види. Той изглежда много притеснен. Тя го питала: «Кур Махарадж, защо си толкова тъжен днес?» «Рано тази сутрин аз разбрах къде има скрито божество на Кришна, но след обяд заради възрастта си забравих къде е скрито. Неспособността да си спомня е причина за моята скръб». Имайки особени способности от предишния си живот като апсара, тя разбрала къде е скрито божеството. Изробила го и това било наистина много красиво божество на Кришна, и Нараяна Бата бил много удовлетворен от своята ученичка. Той взел една малка пръчица и докоснал главата й. Тя веднага получила сида деха, духовна форма, и пред погледите на всички се отправила към духовния свят. Има подобна история с един от придружителите на Чайтания Махапрабу, Шивананда Сена, който се грижил за едно куче. Когато Бог Чайтания го докоснал, в същия момент то получило духовно тяло и един кораб от Голока Вриндавана се спуснал и го отнесъл обратно в къщи. Друг път Рамануджа Ачария си измива ръцете в едно ручейче, след като приел Махапрасадам. Няколко рибки веднага изяли турхичките, след което приели четири ръки форми на жители на Вайкунта и се възнесли в духовния свят. Докато Нараяна Бата Госвами живел в Уджгаон, един ден при него дошъл вайшнава на име Лал Дас, който нямал деца. Той си помолил на Нараяна Бата да му помогне да имат деца. Той обещал, че ако получи тази благословия, семейството и целият му род ще му служат поколение след поколение. Така семейството на Лала Дас скоро имали деца и до ден днешен потомците му се грижат за самади, гробницата на Нараяна Бата Госвами.
имало един браман, който също нямал деца, и той помолил Нараяна Бата да го благослови, като обещал семейството му и неговия род да му служат безкорисно. Сяду дал своите благословии и помолил брамана да организира и провежда спектакли на раса лила танца на гопите с Кришна във Вриндавана. И до ден днешен потомците на този брамана правят такива спектакли. Нараяна Бата Госвами написал около 50 книги за бахти, чистото предано служение на Кришна, някои от които обаче били загубени. И така, нека да завършим с още някои стихове във възхвала на Шри Вриндавана Дам. О, Шри Вриндавана, нека ушите ми бъдат залети от твоите трансцендентални качества, нека очите ми се потопят в океана от нектар, виждайки твоята красота, нека езикът ми ликува, описвайки твоята слава, и нека тялото ми винаги да бъде изпълнено с екстатична любов към теб. Чие сърце не би било омагьосано от Вриндавана, където Шри Рада Кришна се насъждават на много забавления, където има много дървета и цъфтящи лози, където земята е застрана за скъпоценни камъни и където птиците, елените и другите животни са обезумели от трансцендентално блаженство. Шри Шри Рада Кришна ки джай, Вриндавана дам ки джай, Шрила Прабхупада ки джай.